Мили брати и сестри в Господа, искам да ви кажа едно нещо. От тук нататък вашия живот се променя стално и напълно. От тук нататък вашия живот трябва да отговаря на Словото на Исус Христос, на Библията. Словото на Исус Христос, това е Библията. Така че това, което пише в Библията, това, което казва Библията, ние трябва да се стремим да го изпълняваме на 100% от Словото на Христос. От тук нататък, вашите нозе трябва да следват Божият път. Вашите ръце трябва да вършат Божите дела. Амин. И умът ви трябва да бъде Христов ум. Ум на радост и на мъдрост. Амин. Хайде сега нека да коленичаме и да се молим пред Господа. Тези, които... Господи святи, ето ни сега тук пред Тебе, Боже мой. И сега, Господи, аз Те моля, Боже, да благословиш тези хора, които са решили, Боже мой, да вземат водно кръщение, Татко мой. Господи, в името на Исус Христос, аз вярвам, че от тук нататък животът им ще бъде за благословение, Боже мой. Господи, аз Те моля наистина, нека всичко, което вършат, нека всичко, което правят, нека, Господи Боже мой, да благоуспяват в името на Исус Христос. Амин. Добре, искам да ви кажа едно нещо. Реката, която е тук, тя не умива грехът. Грехът не го умива Исус Христос. Така че няма значение кой ще влезе пръв, кой ще влезе последен. Важното е това, което сте решили да го направите. Да вземете водно кръщение и да живеете за Христос Исус. На цялото кръщение, после ще ми го прехвърли само на карта. Няма да правите да следва Господа, аз се реших да следвам Господа, никога назад. Виж хайбите си. Ме задклем. Не се отмови, брат. Ме задклем сочил. Навикай. Да. Няма да продали всичко. Въз основа на Твоите обещания, аз ще кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Айде, друго от това сега. Але поемила, Верго. Але поемила. Катано ма плитко чоно. Айде, бляка, нади. Айде да се Поеми, Верго. Не, погисален. Погисал вече. Само бой си ги да. Няма да пожалиш нищо за Христа. Те ще държат. Няма, не ще ми смятам за Фейсбук. Въз основа на Твоите обещания, аз ще кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин! Алелуя! Алелуя! Айде, желите. Браво! Зачем чудаци? Но пак се връщат, мнозина тръгват, но пак се връщат.
прощат, но аз ще следвам Господа, но аз ще следвам Господа. Светът лежи зад мен, кръста стои пред мен. Светът лежи зад мен, кръста стои пред мен. Давай. Ще следвам Господа. Но аз ще следвам Господа. Исус ще дойде и ще ме вземе. Исус ще дойде и ще ме вземе с Него вечно на небе, с Него вечно на небе. Чердепиш. Пърка Филаделфия. Честито, брат ми, Бог да благослови. Няма да пожалиш целия ти живот. Въз основа на твоите обещания, аз ще обещавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Амин. Алелуя, Боже, благодарим ти. Проблечете се.